Къде се оставят моите листя? Ето. Така можем да започваме. Уважаеми гости, имам удоволствието да ви поздравя с добре дошли на гости във втория клас. Този ден сме го посветили на великия син на България, Васил Левски. Апостол на свободата! Яков. Апостол. Игнатий. Тромчо. Ефедо. Джимбиби. Драгойчо. Апостола на свободата! Левски! Но стига ми тая на гряха, да каже някакъв народът, умря сиромахът за правда и за свобода. Васил Иванов Кунчев, роден на 19 юли 1837 година. Ако печеля за цял народ, ако губя само мене си. Васил Иванов Кунчев Левски е роден в китното градче Карлово. Тежко и безрадостно било неговото детство. Баща му починал рано, майка му работила ден и нощ, за да изхрани 4-те си деца. Сиромашията принудила Васил още от дете да стане слуга на войчо си, монах. 10 години му работил безплатно, а войчото все го лъжил, че ще го изпрати да учи в Русия. Сиромашката неволя не му попречила да вземе добро образование. Времето, в което живял Васил Левски, било тежко. Народът не гинал под турско робство. Той разбрал, че не само отделни юнаци, а целият народ трябва да се вдигне на борба против поробителя. Затова обикалял градове и села и тайно провеждал събития. Посочвал на хората как трябва да се подготвят и борят, за да победят. Цели 3 години Левски неуморно кръстосвал страната ни. Животът му бил изпълнен с опасност и лишения. Смъртта го дебнала на всяка крачка, но той не мислил никога за себе си. Свободата изисквала жертви и той загинал за нея. Но този, който падне в бой за свобода, той не умира. Баща Иван Кунчев Иван, известен карловски майстор бояджи от попски род. майка, Гина Василева Караиванов. сестри, Ана и Марийка. братя, Христо и Петър. учение. Васил учи в Карлово взаимно училище и след това в класното училище в Стара Загора. 1858 година. Става монах, приема името Игнатий. 1861 година. Игнатий става дякон. 1862 година. Взема участие в първата българска легия на Раковски в Белград. Там получава името си Левски поради лъвския скок по време на военни упражнения. 1864-66 година. Титул Войнягов Карлос. Ноември 1866 пътува до Яш за среща с Раковски. 1866-67 година. Учител Добро. 1867 година. Става знамена с момчетата на Панайот Хитов. 1867-68 година. Участва във втората легия на Раковски в Белград. 1868 година. Пътува до Румъния, прави опит да създаде първите комитетски мрежи в България. 11 декември. Прави първо обиколка из страната. Март-април 1869 година. Втората обиколка създава първите български комитети. 26 май 1870 година. Сектора България. 22 септември 1872 година. Предават Левски и го арестува. 1873 година. Предават Левски и го арестуват. 19 февруари 1873 година. Левски е осъден на смърт чрез обесване. Присъдата е изпълнена. Остава безсмъртието! О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? О, зная, ти плачеш, майко, затова, че ти си черна рубиня, затова, че твоят свещен глас, майко, е глас безпомощ, глас пустиня. Плачи там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българни виси на него със страшна сила.
Гарбан от грачи, грозно, зловещо, псета и вълци вият в полето, старци се молят Бога горещо, жените плачат и щият децата. Зимата пее своята зла песен, и студ, и мраз, и плач без надежда, навяват на теб скръб на сърцето. Днес името на апостола се произнася с уважение и признателност. Много общински центъри носят неговото име. За него са писали Ботев и Вазов. Той остава в историята като безспорен пример на поколенията. Така, това е първата част. Хайде всички да вземат местата си.